Магията на киното е докосвала всички ни като зрители. Но не по-малко омагьосващо е и приключението да направиш филм. Особено за младите хора. През 2023 година Геотехмин ООД и Елаците Мед АД подкрепиха едно изключително интересно и новаторско начинание. Да направим филм е проект, осъществен в партньорство с Сдружение Арлекин, организатор на фестивал за младежко и детско медийно творчество в страната и чужбина. Много ученици от районите на дейност на Елаците Мед АД, община Етрополе и района на Средногорието, се запознаха с работата на хората, участващи в киното. С микрофон в ръка и през погледа на камерата се приближиха до основни професии в минната индустрия. Геолог, маркшайдер, обогатител, специалист по информационни технологии, шофьор на тежкотварен камион, еколог. Хора с тези професии се превърнаха в герои на двата късометражни филма, чието автори бяха младите хора. Увлекателният и динамичен разказ беше постигнат след запознаване с някои особености на най-важните филмови професии – сценарист, режисьор, оператор, монтажист, музикален оформител. Всеки от младите таланти избра своя роля в създаването на късометражната творба. Вдъхновението и любопитството вероятно ще останат за едни приятен спомен, но за други ще бъдат първа среща с възможна бъдеща професия. Подготовката за снимачния процес включваше две части – запознаване с основни теоретични понятия и практическо обучение. И в двата случая участниците бяха ръководени от преподаватели в Националната академия за театрално и филмово изкуство Кръстю Сарафов. Практическите упражнения се проведоха на две места – в туристическия център в град Златица и в модерното и комфортно пространство на комплекс Етрополия в град Етрополе. Там младите участници в проекта писаха и редактираха въпросите си, изпробваха камерите, репетираха поведението си в кадър. И ето го резултатът. Две талантливо направени късометражни творби. Да обичаш професията си и професии за теб. Скоро след приключване на работата по тях, авторите изживяха още вълнуващи мигове. Получиха сертификати за своето участие във филмовия процес в Народно читалище Христо Смирненски в Златица и комплекс Етрополия в град Етрополе. Кметовете на община Етрополе, инженер Владимир Александров, и на община Златица, инженер Любомир Цветков, споделиха радостното събитие. Специалисти от Елаците Мед АД участваха в дискусия с младите таланти. Доктор Росица Младенова благодари специално на професор доктор на техническите науки Цоло Вутов за възможността този проект да бъде осъществен. Разбира се, най-вълнуващият миг за всеки, който прави кино, е срещата на творбата му с публиката. Младите автори посрещнаха заслужени аплодисменти от зрителите. А вече могат да се похвалят и с първото си отличие. Работата им беше удостоена със специалната награда за мащабен филмов проект, обединяващ в екип усилията на много участници. Нови умения, срещи с интересни хора, радостни преживявания. Проектът да направим филм ги обедини в едно. И остави надеждата, че финалните надписи не са край, а обещание за още по-увлекателно продължение на кинопътешествието.